Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Darkzone 961 и това е реклама на един интернационален сервер. Това е HappyCraft. Не съм качвал клипове доста отдавна, имах технически проблем, но нека започнем с сервера. Сервера е на 1.4. Това е спаун. Има плагини. Ето ги. И тях. Има ларпове. Нека включим. Така. Всичко е настроено. Така. Друго какво? Шопа да ви покажа. Да, най-важното. Тук може бързо и лесно да изкарвате пари. Fast Money. Кавазон за 35 се продава и дърт за 21-то. Така. Нека напишем Warp Shop. Така. Това ни е шопа. Всичко на английски, защото той е интернационален. С ляво купувате, продавате, с дясно купувате. Това са глупости тук. Глупости. Тук се продават главички. Има Warp Food. Така. Сега няма прасета. Не знам защо. Warp Forest. Малко може да лага, защото си тегля на игра. Така, тук се продава Iron X. Аз не мога купа, защото съм от мисъл пак. Да, и аз съм го поставил. Да, само да ви кажа, търсим човек за премишън. Така, търсим човек за премишън, който ни направи тия предадмин. Ето. Така. И това е гордо от сервера. Обаче има един проблем. На хостера IP-то не му е как да ви кажа, реално. И когато му спре нета, то сменя. Затова, ако имате проблем с логването, просто вижте клипа, всеки път ще го сменя. И да, това село е протекнато, защото искаме да има едно село. И да, чао!